Много се чудих как да ви представя и да ви покажа всичките ни туники щам. И май намерих най-правилното нещо. Мисля всичко това да се отзове върху мен, ама не едно по едно. Има още малко, ама ще ви го спестя. Така, както ви казах, реших, че това е най-добрият начин да ви презентирам всичките туники. Има памучни, има памук еластан, има памук полиестер, има всякакви. Почва да става все по-тясно. Започвам от XS, S, M, L, XL, 2 пъти, 5 XL. А това всички ще ползвам. Човек без работа. Не било толкова лесно. Чувствам се като Мишелинче. Къде ще бъде? Аз също няма да ми се бича. Е, да, отслаби. Долу. Забихме нещо. Има още малко. Ако сте си харесали някой модел, посетете livitex.bg и пазарувайте от нас.